Здравейте хора, аз съм Антония. Днешното видео ще бъде на тема вечерна рутина и се надявам да ви хареса. Отивам на разходка в близкия парк. След това отивам и играя на футбол с съседните деца. Прибирам се и избирам да си взема бърз душ. Използвам този душ гел на коктейл с Sweet Mojito. Няма какво да правя и избирам да гледам телевизия. Както всяко момиче, преглежда си гардероба и ако има ненужни дрехи, ги изхвърля. И очакваното време за вечеря. Избирам да си измия зъбите с тази четка на Oral-B. Електрическа е. След това си мажа ръцете с този крем за ръце на Ziela. А след това си намазвам краката пак с крем за крака на Ziela. Взимам това балсамче на Nivea и го намазвам върху устните. Реша си косата. Обличам си пижамата и си лягам. Лека нощ!